даваме своята почит и уважение към делото на големия поет. За съвременниците му личността на Яворов е противоречива, дори неразбираема и загадъчна. Дарованието на талантливия млад човек е забелязано от големите философи и писатели доктор Кръстю Кръстев и Пенчо Славейков. С дълбоко заложено усещане за мисия, само година след пристигането си в София, поетът се включва в национално-освободителните борби на Пиринския край. Многократно преминава границата с различни чети и става един от най-дейните сподвижници на Гоце Делчев. Малко преди да поеме последния си дъх, в прощаваното си писмо към Тодор Александров, творецът си спомня за Македония. И когато тя бъде свободна, нека един другар дойде на гроба ми и каже: поздрав от нашата майка мъченица. Тя вече е щастлива. На Гоце Делчев. Ден денувам, кътища потайни, нощ нощувам, пътища незнайни. Няма тато, нито мама. Тато да ругае, мама да ридае. Леле моя ти пири планино, море черно, цариградско вино. С драг брагувам, мяра според мяра, с благ брагувам, вяра зарад вяра. Нямам братец, ни сестрица, братец да ме хвали, а сестра да жали. Леле моя, сабяха усия, море люта, одинска ракия. Бог богува, нека си богува, цар царува, века ли царува. Нямам либе, първа обич, мене да очаква и да ме оплаква. Леле моя, пушка от небойка, море тънка, солнска девойка.